Здравейте, момичета и момчета! Това видео го заснех преди Коледа и Нова година в Индия, в Панджаб. Както виждате, през декември месец там има слънце и дърветата са зелени. Температурите са от порядъка до 26-27 градуса. А тук искам да ви покажа един сезонен плод. Казва се ситафал. На български се превежда захарна ябълка. Виждате, външността е кафяво-зелена и е на люспички, а вътрешността е бяла и има семки. Не знам наистина защо се нарича захарна ябълка. По вкус се доближава до крушата, така че би било по-правилно да се нарече захарна круша, но действително е много вкусен.